И аз искам линейката да дойде да наруши целостта на това. По-важно е терена от живота на едно момче. И на другия ден той майчето беше родил в стая и баща му кара мотора да ходи да гледа янтера, а той имаше някакви теории. И баща му кара мотора да вари да гледа мач на янтера. И това вие нормални ли сте? Имаше нещо, помня, че беше нещо, че помогнал той нещо. Там беше, абе човек, беше цяла работа. Той породиша, човек е долу на... Тогава се болеха двата набора, аз бях на малкия да се една бях на по-малко. Това мач беше на спътна. И той се прекрати всичко. Те умолен вид, че бяха предвидени. Аз това прогноза начал. Как му да вдигне? Роско искам 5 гола. Роско искам да има Испания, България и също. Да се ламин на мял. Леонаха въртарката. Това в нокаут. И аз... за помощ. Влязох. Аз ще карала на една жена, която е от европейската централа. Само докато каже как се подържа тези разрешения. Кари! Не, на бек отивай! Не чакай! Как седи и да им приказват нещо, там, как да спиш, като го видиш, че той е в нокаут? Нам влизай! Мед! Георги, знаеш 14-ката! Мед, две качки напред! Галния даже не искаше да хърби. Ние не бяхме. Сгубя времето, по-добре не трябва да разговори. Беше 4 краса. Аре, трактор, запали го е. Дай го, стои на неговото място! Те много как се вика на нас, чико и накрая. Аз казвам, че не вземе. Час и бъде съседно. Само двама да. Ни по-напред. Ни по-напред. Едно. Момче, тръгвай! Защо навътре към него? Карай по-напред и навътре. Карай! Напред, на линията на засадата, още напред. Още напред и не влизай. Значи ние тук рисуваме под някакви други класи. Сложи вътрешен град, сложи прав крак, Дани, и тя замина. Топката клъзгала. До определена топка, където Да, е се
Ако имаше някакъв малък работа или само да бързиш към място и тази година. Деков, ела надясно! Ево, Хари! Хари! Аде, Хари! Прибирай, Тодоров! Само го пази! Само го пази! Имаш юкито! Тодоре! Засада си! Прибира се, закъснял си да изтеглиш! Монтираха ли стълбовете там? Айде, брат! Браво! Между Теодор, къде как се е позиционирал, ако му е центира, той не вижда вратата, трябва да е по-навътре, да вижда вратата разградна. Тича Теодор, ама той тича на линията на първата града. Ако наведе мине топката, той няма как да бърне влезен до начала. Тича неправилно. Гледа топката, пък не гледа движението на... Айде, брат! Виж го, бе! Аре, бе, драго! Хари! На градата! Определяш! На място на Велчев! Велчев, какво Първото по време е. Аре, брат! Риков не следва топката. Къде чаден да следва топката? Градата на вратата, той спи на туска. Деков! Следва центъра на вратата, ти си остана на място! Дани, отстъпия да излезе, тя пак ще е наша. За какво я спираш? Интересно играят горна ета. Тя му удари топката по нея. Аре, бе, Соня! Имаш Тодоров, само аз бути го, ай Тодоров, ти! Аре, бе, брат! Аре, едно! Браво! Би! Би! Би да не изкарва тука! Айде, трима сте, бе! Пас! Пас! Защо? Его Теодор! Теодор, ти дойде близко до него! Деков! На 2 метра е пас и движение! Пак глупости! Пак глупости! Карай! Нямаше работа там. Ето високия Русия твой човек. Гледай го. Деков, гледай си човека. Навел си главата, его тука. Стоп и гледай. Стой там и го гледай. Гъба! Тодоров! Гули му!
Айде там си, ама не си там. Ще я вкарат. Добре, Тарко! Добра идея! Драгунович, тук! Това ще го бием. Ей, Тодоров! Гледай, вратаря, на къде ще вкара топката в игра? Айде, сега затвори! Кара, искай. Тя го вкара! Виж, вие! Айде, бе! Ай, пак глупост. Айде, стреляй, бе, Ело! Айде, стреляй ти, Ело! Пази я! Близко! Обръщай, обръщай я! Обръщай! Влизай! Георги! Росле, ела крилото, елате на фланга. Ела, ела. Ела тука. Ела тука. Милова. Папка, излезти още, папка. Излезти още. Веки на сала. Викторе. Викторе, внимавай. Футбол е сбора от всички спортове. Спокойно. Си бързай, спокойно. Близко е! Сам, свали я! Свали я, ти говоря! Георги! Още си я поведи, още до тъжния ти се опитих тогава да отиграеш. Хубаво заръчно да Ако прави, Георги, отвори бе! Бързо се ориентирай, Келю, отива, четвърти номер. много оборудваната. Колко години Карай ела напред, карай, още напред, още, отвори играта, виж, погледни къде са, още, дай дълбочина. Василеш, вижи капитана. Георги, отвори още наляво. Имаш юкито и играем 3 на 2, дай. Георги, отвори! Отивай, Ело, отивай. Виж как я поей той. Роско, отивай. Роско, настрани. Айде, Викторе, дали? Ай, запази я, де! Кара тя да не помека! Още, давай, сам. Там, обърница. Драгунович. Тео, какво правиш тук? Събери ги всичките на куп, дай! 13 номер, там е точно за обричане. Айде, Драгунович. Дай за нещо. Айде, Драго, стигни са малко е. Тео, отивай напред. Тео, отвори наляво! Не го води противника тука! Още отвори! Драгунович, топката. Мъчеш я първи, Драгунович. Без ръце, си играе. Алло, Теодор и Деков! Обърни топката. Айде, Ело! Прибирай се, Ело! Давай! Киле, кари! Само гледам един на другия терен, като размижава.
има Мерт, има и Георги, който си избере. Ама, кой да си казва, треньора да се тее. Има няма 30. Кай, отивай! Както е близко да той да трябва да отиде да го бутне следващ империалист. Той никога не може да играе за първа копка. Да, съдеята транспортира. Трябва да направят диализа и аз викам имате... Не. Да. Ама не се обадих да питам да се дойдат. Трябва да ми се обадят. Мама! Мерте с лице! Айде, Мерт! Пази го са! Пази го! Зено! Пас! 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 Бързо играй! Зено! Зено! Марков, превъртия, Марков! Ти си човека! Ей! От тук играй на другата страна! Те отивай наляво, стига ги води тук моето момче! Ами аз точно той викам, само добре да кажа, защо не го и той викам, че всяко включи, работата, той мозъка... Дани, тръгвай! Да, виписки хорода съвсем нали поиска. Влизай, Мер! Тодоров! Хайде бе, няма да викам бе! Ще ви остане играйте! Някъде 20 минути стоят, свърши работата. Ама... И очудваш тук как не изчезна болката да си можеше да ходи. Вчера като я покара Геннадий, и тя се ходеше, и държа. Тя се държа. Твори му назад. Имаш го. Събирай! Дай Тодоров, близко! Топка гледай! Поиска да й прави инжекция. И аз взех такова, един химикал. Дани, това не е това, човек! Какво той е вело, бе, брат? Мачи човек, да, къв пас, Георги! Георги! Тя ти не слезеш, дали си остава човека свободен! Само на диализа. Тази област 11. Тодоре, пребери се да скачаш у Ио Хари там! Тодоре, пребери се! Кай, стой там! Той ви на финала! Карай, ела още, карай, ела, на центъра! На центъра, отвори играта! Момчиле, отвори, момчиле! Аз като гледам ще почне да... Отвори да имаш! Имаш! Тео, отвори му! Тео, покажи се! Румен, даже не познава... Свали я долу! Свали я! Дадохме една капче вчера, сън не можеше да спавам. Георги, играй с брат, стига я ядка на никъде. Вие на 8... Играй на фланга! Аз съм утре на нощ на 8 почивам, то 8 е почивен ден. Вие ще бъдете ли на полетата? Добре, ако сте там да се видим и да се оговорим за... Отстъпи! Отстъпи! Добре, айде. Навари, ето прави, вари,
Тя ще преферира. Бек гъба! Бек! Тодоров, гледай си човека! Я карай момчил си, какво си смейте местата. Ай, карай, покажи се. Едно. Там не видя никой. Дето ти с лице с едно, тръгваш. Спокойно, айде. Да не преталя. Айде, не мога да стягат от тук. Ей, трима на двама сме и те спечелиха тъча. Той ми казал и така, как да ни го уда. Да, Дани! Момче, не искай! Защо ти е дългата топка? Тодор само устата му плямка. Ами вика, много бой вика ще има. Вижте колко голяма публика има. Вика, моля ви се, Слез! Георги, командвай ги, заболява гърлото! Подава човек, който има да гърба човек, няма подава топката. Браво! Що ли се я вкара, бе? Ако не му сте слушали, там е мане, там не мога да ви разбира двамата с Тодоров как играете. Вие не мога да сте агресивни, не може да го притиснете. Много натиснете. Там сте, ама не сте там. Трябва и да влезете в доброто. Неко внимай отзад! Излезай, ме! Браво, Павчи! Поесия, правилно. Той сме за гол. Момчета, не може пред наказателното поле, големия канал, да я поеме, да я подаде и да обене. Ще ви го гледате. Виж Великов! Великов, трапиете насам, той ще я фърли. Виж Великов, бе, види само подтича я фърля, той ще я ди. Трябва. Чисто! Давай, Дани! Браво! Ай, карай Ицус, играта, карай! Стъпи се, бери! На фланга! Давай, Дани, обманеца! Давай, Драгунович, внимай! Вратаря ще иди за топката! Запази я! Отивай, пусто! Викторе, не го оставай, не го оставай! Сам! Излизай, бе! Сам си! Айде, става кой е покален.
2 метра, дай си свърши работата. Те са активно. Нали, баба? Гея, изгледай от цялата защитници! Двамата са пасите един! Браво! Браво! Юки, говоримо, Юки! Тия фурят потече и потече. Вие вътре на Великов, Виктор назад. Много Сам Гари, сам добре! Тя е изписана, че е кризата. Още напреди, бе! Маля, ще трябва да ми Да, 64 са. Да. Няма да ги пише. Аре, дракове! Остана! Запуската на тръгва, той ще бива вън. Веков! От руспата, където е вратарят, ако отива при Тодор. Още напред! Вас кучува. Ай, може ще зарече. Ай, ти Сега влизаш. влизаш ли ръка по сега? Само той бал. Карай на градата, Не бе! си го обяснил това. Нищо е, загрез. Загрез. Аре, да не минай го, бе! Да, да. Аре, да не минай го, ще не го, бе! Аре, да не. Да, там вървят нещата. Има ката. Аз си мислим, че като посланник може да задейства нещата. Зено! Как може да не да изпрати? Точно, давай, айде, излез! Тя е посланник. Събери! Това да е. Абе, Мерка, ба! Давай, давай, давай! Давай, момчиле! няма да се. Няма да се, там ще го сме. Его е. Марков, фащай, Марков! Няма да мога да се видя, аз до 8 часа съм по стадион, така че не мога да такова. Ма нищо, аз мога да ходя. Ръкавиците скъпи. 110 май. Ай, дай му ръкавиците. Само. Разбира се, да. Срещай! Срещай! Марков! Изкара момент в калповата линия, ти остана, защото ти трябва да питаш напред! Изкара момент! Командва го, ама не го командва, правилно.
Той трябва след да вътре да играе халф, а не мир да тренира. Деко, по-надясно! Десен кракай, навътре! Добре, тя какво каза, като ти обясни всички тези неща? Не знаят много добре. Мир! Давай всички контейнери там, когато има още 5 минути до края, прехраните да, за веднага. Да снимат. Ако искате, вземете някоя топка. Чакай. Аз нямам телефона, вие там благодаря. Sì, non riesci a comprare. Тя може като бъде Не е виновен Георги. Тук оттъча не може да не изкара тъмница. Георги! Не си виновен ти! Тук оттъча са виновни, където не позволиха центрирането. Не е виновен Георги. Това на всеки може да се случи. Ето, да. За това, което ми говорят постоянно е там, ама не е там, той не е там, може би ще да не центрира, да го стави да се обърне и да центрира. Това постоянно е така. Той го казва, отида да го смачка, да му направи фал, специално да не го удари топът. А сега не мога да отвлека. Дай, давай! Зея, близко! Близко е! Ти го и се тръпа назад, как да стане? Vasco é aquele de veículos. Няма да реши така. Не мога да кажа.
това научи ли се в Славия да играе? Там защо го остави? Защо го остави да даде паса напред? Ема той в случая няма кой да... Не, Жени си игра. Да, по принцип да, прав си, да. Той си има повече скорост, повече скорост има, иначе пак мързили в защита никога. Кой искаш да кажеш, че Краси е бил такъв футболист? Не. Колко си можем, това може. Може тук да я не се... Казвай това пред децата, че съвсем ще... Кое бе? Що да не го кажа, бе? Може ли една кола 100 коня да се надбега с една кола с 200 коня? Като не можеш да го направиш, не можеш. Тя първата кола ще е 200 коня. Няма конеца. Ники, ела тук, бе! Браво, майко му. Страхотно ти сега. Той Георги не е виновен. Георги ти не си виновен за това нещо. Ние сме там, ама не сме там. Втория гол е същата работа. Мерка там. Тук и там, вие го ставате да подаде паса напред. Вие направи го фал при играта. Вие сте там, ама не сте там. Здрасти. Тодоров постоянно е така. Той е там, той се обърна, че Георги се опита да я спее, не можа да я спее. Ама защото тук на фланга не сте го блокирали. Няма агресия във вас, вас я страха. Попреч, болата фане тока, болата бие тока в него. Това е постоянно, как да ви го говоря. Не мога да ви отуча това нещо. Сега Кристиан ще влезе, той е същия. Той като отиде до него е балерина. Как да стане тази работа? Вие сами се биете, защото не сте близко до тях, няма агресия във вас. Дани, как мога да отиде да го бие, другите не могат да отиде да го биете. Георги, как мога да отиде да бие, за първо не може. Още не съм, ама до вечера ще каталясам. Вие го продължавате, за чичката на приятелката мога да го продължите. За вас няма агресия. Отиваш, оставаш. Бута вие, ти му нарез късната лоша. Пъти ще го оставите. Е, там фал още първия път. Да се предния матч. Защото трябва да си играха един много малък. Ако днеска играе, подозирам, че ще изгледа на явно не ме познава и се скараме много приятел. Тя се как се първа случва. Има ли някой? Еми, те обикарат на работа. Няма агресия във вас. Не може да съм на 2 метра от там съм, но не съм там и доближавам. Обичам не изнавям. Не знам колко се май няма акция. Говоря, че вратаря не е. Извини отправни. Дали си ти, къде е? Аз съм бил трагичен. Що го направя един гол? Не е, че не беше чесава. Малко съм... Ти не изпълни съмнение. Викаш телата 2-3 метра. Там паса не съм. На мен не съм видял. Той е на Вишо. Печо. Аре, господин Шаля. Почва бе! Печо няма да пусне. Абе... Това подава не във вратарското поле. Те искаха? Не. Той няма как да се... Той е малкия пенал. Играва пък пенал.
повече вдясно. Ако искате, мога да се смените, няма проблем. Дивай, Мишо. Оле, не му ще хвана. Сега истината ще излезе на я. Чакай, дай ще даде първо да ама не ми обръща просто. Защото утре ще бъде двата нощи. Не излизаш. Да. Ще ги пасна аз за какво си да правя? Ще ти се тренира така, че ви се уйде. Аре, у някой направи. Сигурно да не разбереш, че някой не го мина. Добре, елата ме заградите. Ай, нищо да кажа, най-виждам да гледам. Ичо, Жани удари. Тео, една наляво, Тео. Ти пети ли си там? Ама, Отарио, брат, не домирва по-добре, да училище по. Може да... Така... Може да направи за малко сега. Чинай! Поемия навътре! На ляв крак ти е, кой я пропускаш? Аре, тръхме да полигвай. Аз! Здравей! Сега отговорят се питам. Сега също мачки с сигурно. Его май се върна. Тук е. Застани пред Дани, Мишо! Ей, Мишо! Ей, Мишо! Застани пред Дани, не мога да покрием хората! Няма как да играеш. Браво, една година си по-голямо от тях, но те видяха да напрягаш, те видяха да падаш. Как да стане?
да влезе. Виж къде. Дидо поиска, Дидо! Дидо, покажи се! Търси гърба! Той не гледа напред. Ти, величи! Ело, айде, движете се, Роско! Съно! Давай, папко, човек, Викторе! Влизай навътре! Покривай! Влизай навътре! Айде, момче, набутай ме! Добре, нещо смислено! Никой не иска топката, Павка, играй в врата! Павка, център! Мишо, тръгвай! Навътре! Гледай, Мишо! Айде, Мишо! Ело, не сте ти да поред играта! Викторе, влез линията! Виктор, Филипов! Дидо! Паса напред, бе! Защо назад? Дай му да бяга напред! Те как ти хванаха на контратака? Гълбави! Велчев! Хайде да видим, аз май не разбирам на тема. Едно на Милтел! Едно! Ама дай му на левия как Мишо! Не бързайте, бе, Дани! Ело, Филипов! Фал! Георги, отида си в линията! Георги, отида си в линията! Мишо, прехвърли се за пазия, да е наше. Той е рицата.
Бедрото от... Колко искаш на 300, ти моги да пуснеш някой, дето си го извадил. Колко е? Да. Колко ти искаш с мен прега? Бройката няма никакво значение. Единствено спирането да са 3. Бройката няма никакво значение. А така, дописай двамата. Голям страх. Голям страх от 2 метра ще удари в коленете. Този някой аз не разбира. Айде, като не си и си бях се види. Той джуда лъвите до им за 2 дена, той изпръска за 15 000. Мисля за 2 минути, брат, ги напръска цели. Тут драго не обида, брат. Защото Дани, Георги, Марков, Ел и Момчил. Значи е ясно какво се случи. Ще види, Дарко, веднага в центъра, нищо! Подайте си къси пасови! Къси подания си напред, Павка! Къси подания си напред! Върнеш я! Его, имаш там Василя! Вързай напред, не го видиш колко стана, вижте къде! Много добре, браво, Бойко! Там си 4 на едно място!
Ама трябва да си от другата страна. Тео трябва да е тук. Момчера, отиди си на мястото. Хайде, мислете малко. Тео, чакай, бе, те трябва да смени, ти правиш нещо. Сигнал. Реши, бързо, реши. Смяна, господин съдия. Георги, Марко, Момчил, Тео, Дани. Да починете малко. Събраха сумата и мачове тази седмица. Не съм ви вадил. Горе, последните 2 минути. Колко става това? Кажи колко става. Като питаме тя Care și ți ușii din apă bună de tucă? Dele? Eu sunt jurele aici. Am văzut o spre mai perios și este 3-0 să se veu. Hai cu. Hai, să ușor. Hai, já uite Vasile. Isso. Ne, fazendo. Теков, бигове, Теков! Виктор! Аз не го говоря за това. Айдичко. Събирай! Събирай! Ангел.
Браво. Аре, Джан, пак ще речуваме. Давай, виж го. Сега не мога да е 3 метра да ви кажа отдам. Още ми Ако да е от е гол. В нашата мрежа на кой? Бе, на кой е? Тут сме още маркавици. Минете, хайде бе! Браво е! Защо чакаш? Ориентирайте бе! Бе, ти Велче и Виктор. Бе! Здрасти, добър ден, аз съм тука. Марко, не бързайте! Его, Марко, Скало! Чисто! Аре, Дани, давай, гол! Давай, дай да успея. Присъхвам от гърлото, бягаш отворена още. Присъхвам. Браво, Бежа! Тренер! Ето си може го. Ама от корнера. Аз съм карал на мач. Питай искрено се карал, питай се карал на мач. Ама, чув. Ще и къщи сме на тебе. Ако е от цели. Удар по гърба няма. За да стигна до Юки, верите, ще кажи да съберат. Защото гледат, те гледат. Ще те снимат. Аре, Даскале! Запази я! Да.
Търпай, Кристияна, търпай! Давай, вейте се! Напред, гледай! Дидо, покажи са! Ело, подавайте стопката! Виктор, иска топката! Marcelo, за малко. Браво, Ичи! Слизай! Виж, стой вътре. Гледай, оттръпни навътре. Ще гледай си човек и стой вътре. Дай, Теодор, излез да играеш с Дидо отпред двамата. Дидо, фаща единия централен защита, Теодор другия. Дитко гребати! Отзад играем 4 на 4. Мерт, стой, Мерт, стой на линията. Лево паса. Мерт, играеш 23-ти.
Стъпвай! Юки, малко по-напред, за да си по-бързо. Айде, стои коша, бе. Викторе! Голема. Да. Имаш, Деков, айде! Хе-хе! На Пепо за тиктока! Да, Пепо е! Пепо за тиктока! На Пепо! Да, му за тиктока, брат! Айде да, на Пепо за тиктока, какао е! Тръгвай, Дидо! Дидо, тръгвай! Карай, тръгвай! Да, на Пепо, на Пепо! На Пепо! Почват от малки и вече едно такова друго предимство, защото Да ги направите на писания, бе. според мен аз спортен. Трябва вече да е свършил. Половината ли?